Дами и господа, този поздрав е специално направен от Смайл Патрона и за неговата жена, за Зейнеп, неговото семейство, специално от Смайл Патрона от село Манове. Смайл за най-добрия в Златна Панега, за Смайл оригинал от Зейнеп. Чип, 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 продакшн! Смайл Патрона и тало леско семейство од Златна Панега, поздрав керава медавеске. Он Зейнеп, о Смайл, кај си леско, прожден ден, ромален и фамилија, мастарен тумаре мосте, и симан будбар и фамилија, капа барафтуме, вали грми на Смайл Патрона, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнало се в Северна и Южна България. Од Смайл Патрона, од најбарот Анди Златна Панега, о Смайло баре дому, како баре вилес, вали грми на Зейнеп Патронката, пак им върви, ефтино купува, ефтино продава, хикнало се в Северна и Южна България. За Смайл Патрона од